Здравейте, приятели! Аз съм Тодор. Днес ще приготвя автентична фокача в неаполитански стил с сушени домати и маслини. Ето и необходимите продукти. За бигата 1 кг брашно за пица тип 00, 600 мл студена вода, около 13-14 градуса, 5 г суха мая. За тестото 170 мл студена вода, около 4 градуса, 20 г суха мая, 20 г сол, 20 мл зехтин, 90 г сушени домати нарязани на ситно, 90 г маслини нарязани на шайби. За тази рецепта ще използваме техника с предфермент бига. Това е процес на предварително бавно ферментиране на тестото. За тази цел ще използваме брашно за пица тип 00, произведено от 100% висококачествено бяло брашно от мека пшеница. Тестото от това брашно ще стане много еластично. Печевата с това брашно имат тънка хрупкава коричка и мека нежна структура. Има и още една техника с предфермент. Техниката се казва пулиш, но за нея ще говорим друг път. Сега започваме с приготвянето на рецептата. Първо трябва да направим бигата. За целта в голяма купа пресяваме брашното. Добавяме сухата мая. Разбъркваме да се смесят добре. Добавяме водата. И сега тук е много важен момент. Внимателно разбъркваме, ето така, без да натискаме много. Трябва да стане на парцали. Не трябва да се замесва тесто. Ето вижте как се получава на едри парцали. Слагаме капака на купата и прибираме бигата в хладилника на плюс 4 градуса за 24 часа. 24 часа по-късно, ето вижте как изглежда бигата. 1 час преди да започна да работя съм я изкарал от хладилника. Задължително мокрим ръцете с вода и тогава работим, защото залепва. Вижте как трябва да се получи, като паяжина на конци. Сега трябва да замесим бигата. Към нея добавяме сухата мая, солта, студената вода и зехтинът. Започваме лека по лека да замесваме. Трябва да се получи меко, лепкаво, еластично тесто. Ето, тестото ни е почти готово. Трябва да е много меко и много лепкаво. Сега добавяме сушените домати, добавяме маслините и продължаваме да замесваме, докато се смеси всичко добре. След като умесим добре тестото, слагаме капака на купата и оставяме тестото да почива на стайна температура още 30 минути. 30 минути по-късно, ето вижте тестото как изглежда. Сега мокрим ръцете, леко го примесваме, то започва да става все по-въздушно. Изваждаме тестото на работния плод и внимателно го оформяме на топка. Ето по този начин. Идеята е да вкараме въздух, колкото можем повече въздух да вкараме в тестото, за да стане нашата фокача пухкава на мехурчета. Покриваме тестото с кърпа и го оставяме да отпочине още 15 минути. Това е много важно нещо. След всяко действие задължително оставяме тестото да почива. Докато чакаме тестото да отпочине, набрашняваме тавичка с размери 32 на 24 см. 15 минути по-късно, ето вижте как изглежда тестото. Сега отново намокряме ръцете и трябва да го оформим на топка. Вижте как изглежда тестото. То е меко, лепкаво, но трябва да бъде гладко, не трябва да се цепи. Ако се цепи, това значи, че тестото е нервно, а то не трябва да бъде нервно, трябва да бъде спокойно. Сега разделяме тестото на две равни части и по същия начин оформяме две топки. След като оформим топките, взимаме едната топка и я слагаме в набрашнената тавичка.
покриваме тавичката с кърпа и оставяме да втасва още 40 минути. А втората топка я слагаме в купа, покриваме с фолио и прибираме в хладилника. Днес ще направим само една фокача. 40 минути по-късно време е да оформим фокачата. Намокряме си ръцете и започваме внимателно да разтиламе тестото с пръсти, като леко притискаме. Ето по този начин. Отгоре намазваме внимателно с зехтин. Слагаме фокачата в фурната, печем в предварително загрята фурна на 230 градуса, без вентилатор, в долната част на фурната за около 25 минути или докато започне да придобива златиста коричка. Приятели, фокачата е готова. Ето вижте как изглежда. Току-що я извадих от фурната, още много пари. Супер хрупкава е. Тънка хрупкава коричка. Уха е невероятно на току-що изпечен домашен хляб. Сега оставаме леко да изтине, след което ще я разчупим. Фокачата вече леко поистина. Още е топло, но аз нямам търпение, искам да ви я покажа. Вижте отдолу как е изпечена. Ето отгоре. Мекичка. Сега ще я нарежа. Ето, приятели, вижте как изглежда отвътре. Мекичка, пухкава, с маслинки, с сушени доматки, уникален аромат на домашен хляб. Вижте какви хубави мехури са се образували. Точно така трябва да бъде автентичната фокача. Това, приятели, е моето предложение за днес. Ако ви харесват нашите рецепти, давайте палец нагоре. Така много ни помагате, за което ви благодарим. Пожелавам ви хубав и успешен ден. Довиждане и до нови срещи!